Смятам, че основен акцент при мотивите от страна на Българската социалистическа партия и БСП лява България е въпроса, че здравето не може да бъде сток. Здравето е конституционно защитена ценност. От тук насетне опитите за корекции в системата, въведена през 1999 година, която залага здравето като стока, трудно могат да дадат повече резултати. Промени в укрепване на държавното и общинско здравеопазване, насочени в тази посока. Явно е, че пазара с човешкото здраве прави недоволни и пациентите, и лекарите, освен една по-тясна прослойка от тях. Прави доволни фармацевтичните компании, частните инвеститори в здравеопазването, т.е. пазара на здраве в бедна страна като България не може да бъде повече поощряван. Държавата трябва активно да се намеси в регулацията на този сектор.